Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Брати и сестри, ето, когато приключихме периода на Средата 40-ница и навлизаме в периода на Страстната седмица, Святата Църква е утвърдила да възпоменем, да съпреживеем празникът на Божия вход в град Иерусалим. Чухме в Евангелието, че по какъв начин се е случило, как Господ е бил посрещнат, но забележете, разнопосочно. Едни са го величаяли и са викали Осанна на весните. И това са били тези най-многите, дечицата. Били са и вярващите, които са вярвали чисто като дечица, които са имали силна вяра. Но имало и такива, които са се разколебали. И най-парадоксалното, имало и трети, които са били най-начетените, най-знаещите, най-за това време, така да кажем, но разбира се в кавички, богословстващите, древните фарисеи, учителите на юдейския народ, които обаче забележете, знаеки пророчествата, знаеки пророчеството на свети пророк Захария, че Господ трябва да бъде посрещан в Йерусалим, те даже в безумието си казали, запрети на тези да викат, да те славят. Тогава Господ, огорчен от това, че виждащите станали слепи, както на друго място в Евангелието казва, а пък невиждащите виждали, тогава Господ им казва, ако запрети на тези да викат, да ме възхвалят, то камъните ще се викат. Ето това, брати и сестри, е парадоксът на Христовата проповед тук на земята. Парадокс, който също така е бил предвъзвестен в Стария Завет от не един или двама пророци. Както се казва на не едно или две места, той ще бъде именно този камък, който ще служи за препъване и за падане, но и за ставане на мнозина. И той сам Господ казва, блажен е онзи, който се не съблазни поради мен. Достатъчно ясно е да видим актуалността на тези слова. Впрочем, Словото Божие е винаги актуално. Както в първи, така и в 21 век. А по отношение на нашия живот, ние знаем като православни християни, че животът е общение с Бога, започващо тук, в този кратък век, в историческото наше време, но започващото заради Божието навлизане в този век, Божието есхатологично, както казва свидетелци, навлизане в този век, което общение продължава тук, започва тук, продължава в вечността. Виждате как няма и седмица, или по-скоро да кажем в предстоящата седмица след входът Господен в Йерусалим, Господ бил първо предаден от един от учениците си в съюз с тези уж виждащи и уж богословстващи еврейски учители, които до края на седмицата браснали на кръста, като злоупотребили с тогавашното гражданско законодателство на Римската империя, да осъдят и убият Месията. И най-накрая виждаме как и неговите ученици, и по-скоро ще пресъживеем и ще съпреживеем тази седмица, как дори и неговите най-близки ученици в тези най-изпитателни за вярата им момент, избягали, заключили се и с оплаха недоумявали какво точно се случва. Въпреки че Господ, както и във вчерашната Лазарова събота, прочетохме в Евангелието, така и днес, пък и във всичките останали предварителния поток от евангелски четива, ние виждаме как той ги предупреждава и ни казва какво ще се случи с него, за да не отпадат от вярата. И въпреки това, те проявили
човешка слабост и упадане. Но и се покаяли. Покаяли се за разлика от един Юда, който предпочел безсилната пред покаянието, самоубийството пред живота с Бога в Божия. И всеки един от нас тук може да направи паралел в своя собствен живот. Всеки един от нас тук може да направи паралел в това как през този пост, който е време на изпитание, на усилване на вярата, впрочем, както всеки един пост е такова време, как ние в този пост извървяваме този период и как предстои да го завършим. Дали в общение с Бога пред чашата Господна, която е за, както каза св. Йоан Златоуст, чието литургии обслужваме в църквата от дълбока древност, или по-скоро литургии, които се именуват с неговото име, св. Йоан Златоуст казва за изцеление, здраве, сила, спасение на душата и тялото. Бог дойде за да спаси целия човек. Не само душата или тялото на човека. Бог дойде за да спаси човека. Или както каза Светите Отци, Бог стана човек, за да стане човекът Бог по благодат. Но разбира се, само ако човекът съдейства на Бог, нашия народ много мъдро го е казал, Бог помага, ала на сила в пожара не вкарва. И още на друго място Господ казва в Евангелието, нека бъде според вярата ви. Затова, брати и сестри, нека и ние да молим Господ, възпоменавайки великият Господски празник на Божието влизане в Йерусалим, да помолим Господ по молитвите на всички светци, които предстоят пред Божия престол, които за свидетелство на вярата си дори и с смъртта си, по молитвите и на Пресвета Богородица и на нашата молитвена закрилница света преподобна Петка Пръскева, на страстотерците новоселски мъченици, които просяха по тези земи, които имаха такава силна вяра, че във времето, когато беше чумната епидемия в нашия регион, да могат да оздравеят и да не бъдат заразени, а тези, които проявиха маловерие, сами погубиха себе си. Всички знаем тази истинска история от нашето минало. Истинска, колкото вярата ни и животът ни в Бога вече 2000 години на тази земя, въпреки всичките съблазни, въпреки всичките ереси, въпреки всичките отстъпления, въпреки всичките секти. Затова православащата си реч, правоизповядващата църква е и правоживеещата църква. Тя е автентичната църква, която не е преставала и няма да престане общението с Бог в нея, която се явява само по себе си тяло Христово, а всички ние нейни членове, които се оросяваме с тялото и кръвта Христово. Затова, брати и сестри, нека Бог да ни укрепи във вярата, да ни предпази от съблазнта, както за съжаление не мнозина са се съблазнявали, както виждаме от Евангелието, а и днес се съблазняват. И да живеем в общение с Бога, общение с Бога, което започва тук и продължава в вечността. Божието благословение, Неговата милост да бъдат на всички.